Аз ще Какво пие Марин? Айрян. Ми какво? Той се уредил. Айрян е добре, щом не е бира. Може бира да иска да... Край свърши. Ще пиеш друг айрян. Да спързи тениса. Душко, вкусно ли? Как да не е вкусно мляко? Харесва. И това в странна чаша. Направите реклама на Маги. Верно. Муцунки, лели как се облизва. И за нас салата да ли шиеш? Момченци. Хареса му, да. Но той към други животни е добър, не само към чикулкана. Той не спира. Тя е много жаден. Не, това е котка и е лакомо, нали знаеш? Не е жаден. Мога да успее. Сигурно цели. Си вкара главата след малко цялото. Насипам малко водчица. Искаш ли?